На мама зайките. Чакай, чакай, стой мирно, стой. Лекичко. Хайде се мига сега, тук вътре ли? Ама ето тук ти останаха парченца. Ето, събери. Ето тук. Ето тук останаха парченца. Морковчета обичат. Морковчета в снега, да. Ай, слънчице. Мамина. Ай, сладко. Вкусни морковчета. Вкусно. Вкусно, мамина. И как го надроби, Ти много бързо го изяде.